Споделено от мен. Анита Секирата. Болката на някой, че има много материал. Писмен, в клипове, стихови, разкази и така нататък. И най-интересното е, че не се боря като тях за книжки. Мога да отделя някой друг лев да направя. И защо? Количеството не е гаранция. Въпреки че аз също имам много наброя неща. Лично мои. Лично. Не плагиатствено. Сега ще ви прочита няколко листчета с мой материал. Зранце в купа сено. Ще започна с моята любима дъщеря, която навсякъде е оплювана незаслужено. За теб се моля, дъще моя, стигни се. Ако трябва, вземи душата моя. Обичам ви, деца мои, улица ще остане в отвъдното, души мои. А ти, враг мой, мислиш, че горе ще се скриеш или че в ада там ще се покриеш. Там ще бъдеш съден, гниещ убиец на души. Добри, но моята не тлей, гори. Душата своя ще спася, но моето дете кога ще намери покой и мир? Щом твоите кучета без пир са живи, ръфът море, души бедни късат поред. Който правда на земята не намира, съдът Господен му я сервира и някой ден дори и късно показва си лицето мръсно. На един убиец на души, който името ми измърси, посегна даже на децата заради властта, парата. И нещо по-мекичко. Зайченцето бяло в гората играло, с морковче малко, но станало жалко, не се въздържало и морков изяло. Само останало и сладко заспало, сън сънувало, че морков станало. Колко си красива, шапчице моя, кръшна съм от дива, душата моя, за теб нощем стене, в сън ти покривам, за тебе умирам, лунна, красива, руса сутрин пила, моя си мила, при мен остани, реалност бъди. Горичка полянка, една пепелянка, се движила гордо и с песен бодро до нея потропвал на 5 стар козел. От някъде явно таланта взел да пее добре и да приглася. На пепелянката той що изнася. След време започнал да остарява. И пепелянката вдигнала брява. Нейните песни не можел да пее, а да си търси заместник не смее. Нашата майка, родина мила, в своето отроба е партии скрила, не една, две, а цяла дозина, не за един или 4, а цял вагон лакоми, пригладнели, за чуждо им мане освирепели. Отечество мое мило, прекрасно, с гори и поляни и с небе ясно, с ручи пенливи и песни звънливи, на бели жетварки с кърпи ярки, с песни, които ниви огласят, а вечер се тъкмят, зад лъки гасят. Отечество мое, красиво, прекрасно, припускам с конша колия бясно в дома да се върне, да прегърна Либе и стара майка горкана. След това нека хвана Балкана. Миришеш на пепел, розово, бяла. Те апетитна си. Няма измама, че твоите гърди вече приливат, с коремчето твое мила се сливат. Така те харесвам, поглъщам те цяла. И дрехи разкъсвам, а ти прибледняла. Защо ни приемаш секса така? Ела, притисни се в мен. Впий се. Така. Канете на лупинги над дървесата. Запомни, не съм баба Яга с метлата. После ще похапне с фантазирани и поводи разни ще си намираме, на птици с околи ще си правиме, мечки с тръвници ще убиваме, давиме. Сълзи птичи, дъждовете измиват. Ръждяса ли колосите покриват. Надежда гизава подлудява, студено слънце, сняг жарава, усмивка порязана, следи от целувка, секс, сладоледен, кючек и приструвка, ногти лакирани с ацетон, третирани
Ще взема чашата твоя с вино. Вече разбрали поезията ни, Нино? Не спирай. Душата стени от болка изтързана. И цялата за тебе закопняла, потъвам сладост онемяла. Около теб ръцете милияни оплитат тялото в нощта. В тебе и в мен душите ни омайни се сливат и потъват тъй сияйни. Люби ме нежно и красиво, люби ме страстно, диво. Сълзите моите изтри, сочни устни в моите впии. Гласът ти нежен ме залива, в мене трепет, болка дива. Очите ти ме търся, с поглед на детето пяси в твоите ръце, целувай ме, не спирай, на ръце ми понеси, в рая ти ми отведи и там не спирай, люби ме ти. Болест българите гони. Очите големи са, но нищо не виждат. Душите, сърцата просто завиждат, човек е различно животно в света, но всеки си има карма, съдба. По-лесно се диша, когато си чист, не просто окалян в тинята гнис. Кълтай за хора, мръсни, нечисти. Слънце огрявани хора, лъчисти с любов, с топлина, с обич дарява всички човеци, как да спасява. Не може да не ме боли, не може да се прави, че не виждам, розовите очила да слагам, по този начин себе си излагам. Всеки иска да му се подмазваш, да го хвалиш и да не показваш недостатъците му наяви. Горе на върха да е. На човек е това, щом ли само душа, човешка съвест и благоприличие, такъв ликува се с безразличие.